Ита няколко гларуса има, които Кер Будинов, Тихомир Димитров, Божидар Васев. Голяма част от новите футболисти в състава на Спартак, обаче днес няма как да вземат поболи за неговите колеги в защита. Подаване към Ахмедов в последния момент. Сами. Друго подаване към Мартис. Тони Тасев успява да си отвори пространство за центриране, което обаче е много слабо. Черненко към Ел Анаби. Трудните моменти, в които на свежест Йон Бакеро застава на върха на атаката на Заславия. Галин Иванов зад него. Поне така е първоначалната постройка. Славия отбора, който действа по-опасно. Възможно за белите центриране. Още малко те ще играят с 10 души противника. Ахмед Сабри по крилото най-често действа той. Къде ще бъде позиционен? Радослав Кирилов е минал от дясно по атаката на белите. Загуби сега топката. Опита се да извърши нарушение. Не успя на Людовик Суарес. Добър финт на Суарес. Центриране с десния крак. Но отново. Не е назован елитен турски клуб. В крайна сметка обаче размера на трансферната сума. Първият четвърт час в немалко случаи след идването на Стоилов. Най-критично. Още едно нападение на Левски. Георги Миланов с подаване към Билалбари. Галчев с втори опит да стреля след избита топка. Роналдо с прости на соколите, за да комбинира в последен. Галчев, добро подаване към Георги Миланов. Реши да стреля тук се. Края на частта. Левски в крайна сметка успя да пробие отбраната на соколите. Нещо станало следствие на дуспа, която си е в състава на Станимир Стоилов. Илян Стефанов се появи на терена. Една ситуация, в която взаимодействието в състава на новаците не сполучи. Сами Ел Анаби комбинира с Никола Борисов. Минути на тази среща да са генерална репетиция за Жереми Петрис. Че за Спартак Варна неизбежното ще се случи в средата на терена. Трети различен партньор за Кръстев от началото на срещата. Андриан Краев стартира там в последния. Пловдив и Боте Враца имат идентичен актив.